Здравейте всички, чието Vlogs и днес следния... Това не знам кой епизод вече правя на четявайки. Ще отидем съм след къща преди аз. Първо да добавя, мисиите са минути и играта е 10 мисии, много жалко тук, само трябва да се състезаваш. Nitro Speed се казва играта, GTA Vice City, Nitro Speed. Ако знаете как да свърша от за суб 3000, моля да ме кажете. Ще развива. Тук виждате колите са по-бързи, много по-бързи. И няма друго за разказване. Тази игра е много хубава. Нещо на кефе от мен само ще ви кажа с Богом.